Здравейте, добре дошли в БТА в Ловеч. Днес гостуваме в област Ловеч. Казвам се Тихомир Лилов и съм водач в 11-ти МИР Ловеч. Благодаря ти, Тихомир. Здравейте, уважаеми съратници. Добре заварили в град Ловеч и в област Ловеч, разбира се. Разговорите навсякъде бяха очаквано в изборния ден и в изборното време и така конкретни поставени въпроси. На много от тях ще трябва да отговарят тези, които управляват. Много от тях бяха свързани с ситуацията, в която е оставена българската държава след неумелото и неуспешно управление на импотентно политически управление на Кирил Петков. Но ще си позволя да споделя с вас абсолютно частни малки въпроси, тъй като обикновено на такива срещи се говори по-общото, по-програми се чертаят, а в крайна сметка гражданите и хората, които срещаме, имат съвсем конкретни въпроси. Дали беше тази дама с тротуарите в Ловеч, дали беше въпрос, който ни поставят в по-малките населени места, и това засяга не само Ловешка област, това засяга почти всеки извън жълтите павета, извън големите панелни комплекси, където мнозинството от българските граждани се отопляват по някакъв начин, на някаква форма на твърдо гориво. Било то дърва за огрев, било то пелети. Ни поставят един много съществен въпрос. Последните няколко месеца е видимо изчезването на тази суровина от пазара и нейното драстично поскъпване. Пелетите гонят 1000 лева за тон, а дървения материал е поскъпнал от 80-90 лева до 150 за кубически метър, и то въздушен кубически метър. Говорим за районите, в които това се добива. Говорим за райони като Тетевен, като Троян, като околните населени места, където хората имат достъп до него, това работа, това правят. Къде е причината за това нещо? Това е първо тоталния контрол над и владеене на тази дейност, на тази промишленост, мога да нарека, от страна на фирми, свързани с Движението за права и свободи. Фактът, че тези хора не бяха никога премахнати с тяхното зловредно влияние, което унищожава българската гора и я изнася навънка. Всички, които по някакъв начин се докосвали от темата, знаят какво се случва. Изсеченият дървен материал се продава в Турция и в Гърция. Къде е законно, къде е незаконно, къде е полузаконно. И оттам се връща обратно, между другото, като пелети, но вече по-скъп. Вместо тук да се преработват, тук да се работи, тук да се продават, случва се обратното. Дървения материал се изнася, изтича се. Голата сеча занимават известно ли е кой, обитателите на махалите най-често, на циганските махали, разбира се, ако е нужно това уточнение изобщо. След което дървен материал заминава. Нашето решение на ВМРО в случая, това не е маловажен въпрос. Може да се струва частен, може да се струва някаква дребнотемия, но не е. Не е такова дребнотемия. И решението е едно мораториум върху износа. А между другото, ние бяхме направили нещо такова, когато бяхме в управлението. Когато ВМРО беше част от управлението, имаше 15-та година, да. Имаше мораториум върху износа, който целеше да запази, да спаси тази много ценна суровина от голата сеч и драстичен износ на занижени цени за нуждите на преработвателните индустрии, най-вече на Турция и на Гърция. Така че това трябва да се случи в момента и ние ще натискаме служебното правителство да го направи, за да върне цените в някакви нормални пазарни рамки. Не е нормално за една година, при положение, че нищо не се е променило в тази индустрия, първо цената да е два пъти по-голяма и второ материалът да е прошъл се изнася. Така. До тук аз завършвам и ще дам думата на Искрен за по-общите политически теми, свързани с развитието на регионите. После, разбира се, и Сашо най-вероятно ще вземе отношение. Намираме се в един от регионите. Днес всъщност ще посетим още един такъв, Врачанския, които са най-потърпевши от липсата на цялостна концепция за развитието за регионалното развитие в България. И ако говорим ВМРО какво е променяло, тъй като много неща сме променили докато бяхме в управлението и много неща се случиха за първи път, като много от тях в момента се експлоатират предизборно, разбира се, дори от наши политически опоненти, които нямат никаква заслуга за тях. Безспорно това е промяната в планирането и в регионалните политики. Защото беше въпиюща несправедливост целият държавен ресурс и целият европейски ресурс, който е за пътища, примерно, да се насочва на юг от Балкана, просто в удобство на, както се казва, на мнозинството живеещи в София, тъй като се строяха магистрали според това къде софианци трябва да ходят на море, без да се
дали на черно, дали на бяло, без да се държи сметка за това, че една огромна част, над 40% от територията на страната, остава без никакъв шанс за развитие. И всъщност това беше развито в поредица от мои въпроси, още в 43-тото Народно събрание към министъра на регионалното развитие. След това имах честта да бъда председател на Комисията по регионална политика в българския парламент. Провеждахме специални заседания по тази тема и в край на краищата мисля, че тази тенденция за неглижиране на севера беше преодоляна. Управлението, в което участвахме, гарантира всички важни инфраструктурни проекти за Северна България, като може би за Ловеч, разбира се, основната магистрала Хемус. Не можеше да оставим без тази магистрала севера, без достъп на до градовете, естествено, че няма икономическо развитие. И днес, примерно Тетевен града, с който започнахме обиколката си в областта, хората казаха ми така е, тук няма поминък, няма индустрия, хората сутрин заминават с автобусите на работа в съседни населени места и причината е липсата на достъпност. Причината е и липсата на фокус върху икономическото развитие на малките населени места. Защото, естествено, за всеки управляващ до момента валидна е била логиката. По-малко инвестиции в един голям град създават повече удовлетворение, съответно повече избиратели, а малките населени места могат да бъдат оставени да затихнат. ВМРО сме истински патриоти. Ние смятаме, че България е интегрална. Всяко едно кътче от нея трябва да има своя шанс за развитие. И ето, стигаме до момента, в който всичко беше подредено. Магистралите трябваше само да се строят. И дойде така наречената промяна, която реши, че всъщност магистралите не са нещо, което трябва да създава развитие. И не само магистралите. Говорим, разбира се, и за републиканските пътища, като цяло републиканската пътна мрежа. Това не е нещо, което трябва да създава развитие, от него трябва да се прави политически пиар. В резултат всичко на практика беше забавено с години. И ако имахме ясен хоризонт, че към 24-та година магистрала Хемус ще е готова поне до Търново, а до 25-та евентуално като цяло, ако имахме същата увереност за магистралата от Русе до Велико Търново, която на практика да свърже по диагонал страната и да така акумулира допълнителен международен трафик, сега всички тези проекти са под въпрос. Нашата задача е не само да ги рестартираме, не само да ги изградим тези магистрали, а нашата задача е да направим напречните връзки, така че по тяхното протежение всички населени места да са достъпни, да имаме фокусирана върху икономическото развитие регионална политика, да се изграждат индустриални зони, не примерно 5 около един голям град като София или като Пловдив и така нататък, а да се изграждат в райони, където икономическия растеж е забавен или пък изобщо липсва такъв. И всъщност да дадем шанс на всички, които са родени и желаят да реализират себе си и виждат бъдещето на децата си в градове, като Ловеч, Троян, Тетевен, Априлци и така нататък, да имат своето развитие. Не на последно място, ВМРО и патриотите като цяло в парламента бяха едни от защитниците на развитието на планинските региони чрез облекчаване на условията за прокарване на съоръжения, които са свързани с туризма, нали, за изграждане на ски писти, за лифтове, влекове и така нататък, които са изключително щадящи природата съоръжения, тъй като заместват множеството автомобили по същите трасета, автобуси и така нататък. Но бяха нарочени от самозвани зелени като враг номер едно на природата и всъщност над 20 малки проекта за реализиране на планински зимен туризъм са замразени вече второ десетилетие. Той рекет на зелените е другото нещо, което ВМРО ще прекрати, за да е шанс на планинските краища да се развиват. Ще започна с една шега по-канадски. Канадски измамник беше така много активен последните дни да обяснява как иска Борисов да се пенсионира. Самия Борисов беше казал, че като построи магистрала Хемус ще си отиде в пенсия, но канадски измамник открадна парите за магистрала Хемус и не му остави шанс.
да се пенсионира. И за съжаление виждаме, че това, което случва в момента в държавата, виждаме социологията, виждаме какво разказват онези шамани, които излизат с всякакви предизвестия на изборите. Изборите са си избори, в които българските граждани излизат и гласуват. И това, което ние призоваваме на всички тия срещи, които правим в цялата страна, не само в Ловеч, а навсякъде, е хората да мислят на тези избори. Защото когато тръгнахме с емоция, години наред ние търсим спасителя, който единственото, което прави, е да спасява себе си. Така че на тези избори аз лично вярвам, че българските граждани ще помислят малко повече преди да отидат до урните. Преди да натиснат на машината, който и да е номер, най-малкото ще са прочели програмата и ще са прочели неговата история. ВМРО застава пред българските граждани със своята история, не само партийна и организационна последните 130 години. И всъщност ВМРО знае как да вдига въстания, как да вдига бунтове. И всъщност това остава да се направи от тук нататък. Да се вдигне въстание, въстание в главите на хората. Защото това, което се случва, е отвратително. Едни хора ни лъжат постоянно, има тежки манипулации, тежки лъжи по абсолютно всички теми. Ако започнете от газа, минете през войната, минете през доходите, минете през инфлацията, минете през корабите на Киро, които трябваше да докарват газ и така нататък. Всяко едно нещо абсолютно лъжа и манипулация е извъртяно в посока на това на кого най-ма удобно. И всъщност българите последните години гласуват за популизъм, гласуват за хора, които успяват да ги излъжат добре. ВМРО никога до сега не е лъгало добре, няма намерение да започва, по проста причина, че нашето верою винаги е било България над всичко. И всъщност ние не сме тръгнали в тази битка, за да излъжем българските граждани за някой друг глас повече. Тръгнали сме в тази битка, за да си върнем държавата. Защото в българския парламент, последните няколко български парламента, последната година и половина, имаше канадски измамници, имаше хора, които обичат повече Русия, отколкото България. Имаше един Борисов, който трудно можем да го класифицираме по някакъв начин. Той успя за един ден буквално да излъже самия себе си, защото той е човека, който на практика продаде Македония, плюйки върху собствения си подпис на договора за добросъседство и приятелство. Но в българския парламент нямаше хора, които обичат България. И затова ВМРО твърдо вярваме в мъдростта на българския народ, който най-сетне ще се събуди от летаргичния си и манипулиран сън, в който го вкарват всички от тези агенти на чуждо влияние, било то американско или руско. И най-сетне ще се събуди и ще избере хора, които милеят за България, хора, за които България над всичко. Благодаря ти, Сашо. Инженер Генчева, заповядайте. Продължавам да вярвам на тази партия, тъй като за мен те са единствените хора, които каквото са казали, че имат като принципи, са го отстоявали, въпреки всички опити да бъде хвърляна всякаква кал по тях. Нали, ако човек се загледа какво реално правиха, тези хора до последния ден са отстоявали всичко, в което са вярвали и което са заявили, че имат като програма. Заради това с гордост продължавам да бъда тяхна симпатизантка и се надявам, нали, с каквото можем да помагаме, за да запазим българщината. Благодаря ви, инженер Канчева. Докторе, от вас ще да закриете. Здравейте от мен. Както знаете, ВМРО е консервативна партия, която държи на традициите повече от 100 години и никога не е предавала българщината под каквато и да е форма. Преди да дойдем тук, посетихме катедралния храм в центъра на града. Отчето ни разведе, обясни ни много неща и искрено ни благодари, че подкрепяме християнските ценности и това ще спаси, нали, България, няма да се продадат на чуждите влияния. В момента има голяма нужда от такава партия, имайки предвид глупостите, които се приказват и бълват постоянно от телевизия, от интернет сайтове, тролове и тем подобни. Повечето партии говорят това, което искат да чуят избирателите, а не че го мислят и че го правят реално. Но това е оправдано, имайки предвид собствениците на тези телевизии, най-основните са чуждестранни граждани и те си провеждат тяхната политика.
не ги интересува България. Много пъти е говорено, нали, че сме за против миграцията, на която е неконтролируема, през границите минават незаконно, виждат и какви неща за убийството на двамата полицаи и много други злоуми правят, които просто не се контролират от никого. Според мен инфлацията, която в момента се създава, повечето е на база на спекулация, колкото на повишение само на горива и на себестойността на продуктите, но и на това никой не обръща внимание, няма контрол. Всеки си продава стоките на каквато цена се иска, без да е обосновен, али, да каже, че да защити по някакъв начин. Ние винаги сме били за подпомагане на малкия и средния бизнес, който в по-малките населени места е основен на практика. Надявам се хората да мислят на изборите, не да се подвеждат по хора, сменили 7-8 пъти различни партии според ситуацията и така нататък. И това е, което може. Благодаря, докторе. Уважаеми съратници, видяхте една част от нашата ловешка листа. Хора с обществена тежест, своето образование и мястото си в местната общност в Ловеч региона. Торян, също така, да не забравяме. Завършваме този наш разговор с опит за синтез на посланията, които отправихме. Те могат да бъдат квалифицирани и класифицирани горе-долу, много, много накратко, последния начин. България на и за българите, а не на чужди агенти, не на управление от Москва, Вашингтон, Брюксел или Анкара също така. Там също имаме сериозно влияние и брикчийско. България за и на българите, а не на монополите, в случая изпоменатите от доктора газови и нефтени монополи, като тези, които притежават и нефтопреработвателната централа в Бургас, а и този, който дълги години продаваше газ на България на много високи цени, с които финансираше политическа корупция, за да дойде да го сме на такива, които пак купуват от него, но продават още 30% по-скъпо. България най-за българите, не на мигранти и на всякакви съмнителни типове, които действително нямат място на наша територия. България за и на българите, не на безконтролната етническа битва, престъпност в гетата. България за една българите, а не на различни картели и монополи, които измудват бизнес и правят жизненият стандарт на българите нисък. Край на краищата, това всичкото води до последното логично изречение, именно България на всичко. Да живее България, ВМРО е с номер 5 в интегралната бюлетина на машините. Благодаря ви.